Здравейте, аз съм Алберт Крумов и държа още едно рамоне заедно с кого? С Валентина. Валентина, пробва ли си рамоне до сега? Не. А искаш ли да пробваш? Да. Това е за теб. И сега, понеже съм кавалер, ще отворя напитката и ще я дам. Така ще отворя и другата. Но да знаеш, за да отворите, трябва да натиснете капачката мъжката. Каква капачка? Заповядай. Благодаря. Пробваме това рамоне за дадена ябълка. Да. Много е вкусно. Прекрасно. Валентина смята, че е много вкусно. Валентина, би ли ми казала оценка от 1 до 10 за тази напитка рамоне? 10. 10 от 10 за рамоне с зелена ябълка. Опитайте го и вие. Аз бях Алберт Крумов. Последете ме в Instagram, TikTok, YouTube, където ме намерите. Това беше всичко от мен.